Ще чуете една прекрасна мелодия от един известен филм, с която поздравявам всички дами в заведението и най-много моята приятелка Камелия. Защо най-много? Защото три месеца са доста дълъг период и аз наистина чувствам, че предаването ще ми липсва. Значи започва вече да ми липсва. Усещане за жена. Аплодисменти. Благодаря ви от сърце.